е за размишление за търпението. Първата идея за размишление за търпението. Учителя казва: нямаш ли търпението, никога не можеш да започнеш с истината. Нямаш ли търпението, никога не можеш да започнеш с истината. Тоест, нямаш начало. Нямаш начало. После учителя продължава и казва следното. В света истината е добита чрез търпението. Значи в света истината е добита чрез търпението. И когато говоря за търпението, аз разбирам същественото в истината. Значи, когато говоря за търпението, аз разбирам същественото в истината. Всичко това означава, че търпеливият човек е човекът на истината. Това е мярка и той е роден от истината. Значи търпеливият човек е човекът на истината. Това е мярка, защото той е роден от истината. Преди да продължа, само така ще ви вмъкна една идея. Ако срещнете разни такива спасители, проповедници, които бързат да спасяват хората, ще знаете, че те са извън мярката. Бързането, учителя казва, метод на черното братство. Бавно, с търпение, с любов, с постоянство. Това означава, че по тези методи на всеки ще му стигне времето, защото Висшия свят може да сгъсти събития за една минута, нали, когато има такова търпение, такова постоянство, такава любов и човек да види нещо важно и да преобрази коренно живота си, а с бързината се отива към обсебване. Разбира се, има изключение по този въпрос. Посветени, които са развили воля от минали прераждания, могат да направят големи скокове, но това е друг въпрос и друга тема, на която сега няма да се спирам, но пак казвам, това е изключение. Така. И после учителя казва, чрез любовта към Бога се раждаш, а чрез любовта към хората се развиваш. Това го повторих, пак го казвам. Значи, чрез любовта към Бога ти се раждаш, а чрез любовта към хората се развиваш. Ще обясня накратко. Духовните сили на търпението се изработват чрез страданието. Значи, духовните сили на търпението се изработват чрез страданието. И когато постоянно търсиш истината, тогава Словото става твой спътник. Значи, когато постоянно търсиш истината, тогава Словото става твой спътник и твое духовно слънце. Значи, твой спътник и твое духовно слънце. А когато отдадеш себе си изцяло на истината, тогава Словото става твоя живот. Значи, а когато отдадеш себе си изцяло на истината, виждате разликата, тогава Словото става твоя живот. Другия важен момент при търпението е следния. Търпението неутрализира злото. Ще обясня накратко. Значи търпението неутрализира злото. Защото
то го лишава от противодействие и от противник. Значи търпението неутрализира злото, защото то го лишава от противодействие и противник. В тази връзка искам да ви кажа, че Голгота не беше нищо друго, освен наречено в окултизма великия ритуал на търпението. Значи Голгота не беше нищо друго, освен великия ритуал на търпението, т.е. на силата на любовта. Това означава, че само тук, на Голгота, се придобива истинското знание. Значи само тук, на Голгота, когато изтърпиш до край, се придобива истинското знание, което се превръща в път. Всичко това означава, че без търпението ти не можеш да имаш ясни възгледи за живота. Значи без търпението ти не можеш да имаш ясни възгледи за живота. Тук преди да продължа, пак ще направя едно отклонение. Значи без търпението ти не можеш да имаш ясни възгледи за живота. Отклонението е в следното, че искам да ви обясня, че много хора в този свят са заблудени, като вървят и търсят пътя на доброто, а други търсят пътя на злото. И двете неща са заблуждения, и двете неща са свързани с дървото за познаване на доброто и злото. Истински ученик не търси нито доброто, нито злото. Забележете разликата, истината. Защото оттам ще получи мярката за истинското добро, което се различава от този свят. Значи не търси нито доброто, защото този път накрая води до злото. Това е понеже е свят на полюси. И другия момент, този, който търси злото, накрая е последния предел, то се превръща в добро. Пак остава в това дърво, в което няма истинско развитие. Значи истински ученик, тези неща ще ги обясня другия път повече. Истински ученик търси истината и тя му дава мярка за истинското добро. Затова в този свят ще срещнете много хора, които казват все правят добрини, а зло насреща. Така е, понеже си още в старото дърво, дървото на змията, ще получиш зло, за да разбереш коя е мярката. Освен това, твоето добро е няма нищо общо с истинското добро и затова получаваш зло, за да се насочиш към нещо по-дълбоко. Така, без търпение духът не може да се всели в вас, а това означава, че великата наука за живота, както казах, не може да започне. Значи без търпение духът не може да се всели в вас, а това означава, че великата наука за живота не може да започне. Със всичко това искам да ви кажа, че изучаването на търпението води до много дълбоки прозрения за най-висшите тайни на живота. Значи изучаването на търпението води до много дълбоки прозрения за най-висшите тайни на живота. Защото то е метода, в който духът постепенно озрява. Значи тук говорим за търпението и като метод. Значи търпението е метода, в който духът постепенно озрява. Търпение, което изхожда от любовта, отваря мистичните врати на съзнанието. Значи затова подчертавам изхождащо от любовта, а не от ума,
Значи търпение, което изхожда от любовта, отваря мистичните врати на съзнанието. И така, най-трудният съперник, който кармата може да срещне в човека, е търпението. Защото, значи най-трудният съперник, който кармата може да срещне в човека, е търпението. Защото търпението символизира думата духовност. Значи търпението символизира думата духовност. Съдбата е по-силна, от всички интелигентни хора, но тя отстъпва на духовността. Значи съдбата е по-силна от всички интелигентни хора, но тя отстъпва на това качество, което е качество на търпението, духовността. Тоест на дълбочината на живота. Всъщност, след думата търпение, както казах, следва духовност и после следва, така общо казано, дълбочината на живота. Учителя казва, и когато търпението, този син на истината, ви обикне, значи когато търпението, този син на истината ви обикне, и намери някоя стая във вас да живее, тогава вие ще бъдете най-щастливия човек в целия свят. Значи този син на истината ви обикне и намери някоя стая във вас да живее, тогава вие ще бъдете най-щастливия човек в целия свят. Ще обясня. В своето дълбоко търпение ученика се научава да вижда истински извън астралния свят. Значи в своето дълбоко търпение ученика се научава да вижда истински извън намесата на астралния свят. Той вижда даже и това, как сатаната е вътре в него и вижда и различава неговите методи, защото вижда духовно. Значи той вижда даже и това, как сатаната е вътре в него и почва да разбира, да вижда неговите методи, почва да вижда как сатаната пипа, дълбае, рови и иска да се скрие от очите на Бога. Значи почва да вижда как сатаната вътре в него пипа, дълбае, рови и иска да се скрие от очите на Бога. Но разбира се, не може. Това е така, защото търпението дава духовен поглед. Погледът на любовта. Значи това е така, защото търпението дава духовен поглед, по друг начин казано, погледът на любовта. Всичко това означава, че вътре в търпението демоничните сили се преобразяват. Значи вътре в търпението демоничните сили се преобразяват.
Значи, вътре в търпението има една сила, една способност, която поглъща змията. Значи, вътре в търпението има една сила, една способност, която поглъща змията. Но когато Адам е изгубил своето търпение, тази мистична способност се е скрила. Значи, когато Адам е изгубил своето търпение, тази мистична способност се е скрила. А точно тя е била връзката с така наречения изгубения рай. Значи, точно тази способност е била връзката с така нареченият изгубеният рай. На окултен език казано, всичко това означава, че грехопадането е станало, когато съзнанието на Адам е било в криза. Значи, грехопадането е станало, когато съзнанието на Адам е било в криза. Възвръщането на тази мистична способност е възвръщане към изгубения рай. Значи, възвръщането на тази мистична способност е възвръщане към изгубения рай. Това беше първата идея за размишление.